Михалевски. Гледам те отсреща на портрета, образ земен, най-обикновен, русогаруско момче, което бих могъл да срещна всеки ден. Нищо гениално, нищо дръзко, просто благ съвременен човек, само старомодната ти връзка е от оня, миналия век, само двете ти очи големи, прегорили тънкия портрет, прегорили мрак, пространство, време, гледат 2-3 века по-напред. Нищо друго, тъй обикновен си, само по едната простота си приличащи с всички гени, като тях минаваш през света и защото ходиш все предрешен, незабележим и тъй голям, мисля си, че всеки миг те срещам, без дори да те позная сам. Дамян Дамянов.